обратно в нашото студио. И понеже сме на живо, веднага ви давам една информация около, може би, една от най-горещите теми в технологичния свят, а именно Windows 10. Представител на Microsoft уточни, че безплатни апдейт не означава получаване на лиценз и техническа поддръжка. Тоест, нелицензирания Windows ще си остане нелицензиран. Сигурен съм, че имате още много въпроси. Отговори ще намерим в най-близко бъдеще. А сега се пренасяме към нашия първи гост, че си говорим отново за интернет. Ще разискаме по-обстойно темата Viral и сме поканали, може би, един от най-големите експерти в България, началник отдел дигитален маркетинг в MTEL. Казваме, добре дошъл на Георги Малчев. Здравей! Здрасти! Как се чувстваш в нашото студио? Супер, яко е. Гледам ви от самото начало. Давайте, яки! Ти като човек, който се интересува от дигиталния свят, как ти се струва нашото студио? Напредваме ли с технологиите? Ами, то е това, което е истинския живот. Всъщност, много хора, които се кефят на това, което правят и затова консумират съдържание, не защото някой е платил и съответно някой трябва да го гледа и се чуди кога може да стане и кога ще изпусне нещо, така че супер яки сте. Започваме с темата Viral. Нашата рубрика също така се казва Viral. Защо? Обясни си няколко думи отново какво е Viral за хората, които не знаят и защо работи толкова много. Всъщност Viral е нещо, което експлоатира това, което ние правим ежедневно. Тоест ние обичаме да се забавляваме, обичаме в рамките на 3-4 секунди да преценим дали си заслужава и нямаме нищо против социалните мрежи да ни кажат това е готино, 10 твои приятели го харесаха или го коментираха или го нахейтиха и защо и ти не видиш дали не е интересно. Така че Viral е концепцията на това, че мога да направя нещо готино, да зараза други хора и тези хора да направят вирус. Страхотно. Как се прави успешен Viral? Има ли формула? Всеки знае нещо за Viral. Има един човек, който е написал една страхотна книга на тема Viral. И тя казва, че имате 6 неща, които могат да направят нещата Viral. Като той ги правил не за онлайн нещата, които ние гледаме, а ги е направил и за реалния живот. И това, което поне за мен от тези 6 неща е най-силното, е той го е нарекал социална валута. Социална валута е нещо, което ние винаги търсим. Ако споделим нещо в социалните мрежи, ако изгледаме клипче, ние го правим, защото търсим кое е успешното поведение. Ако намеря нещо готино и го споделя или го изкоментирам, ще получа 3 шера, 10 шера, 30 шера. След малко ще говорим за една такава кампания, да, която един мой пост направи 84 шера и над 200 лайка. Защо? Защото хората искат да са успешни, искат да са харесвани своя социум и когато си интересен и готин, ти си казваш, о, това сработи, ще го направя пак. Аз ще помоля и колегите да включат снимката. Това е един сайт, ако може при това снимката да също така да видим. Ти всъщност в нашия предварителен разговор ми каза, че в момента хората напипват кое как работи. Mm-hmm. Ориентират ли се? Вече виждаме и снимката, може и за нея да ми разкажеш. Да. От няколко месеца много активно работим да използваме Viral като механизъм. И това е пример за една кампания, която направихме и всъщност тя има инвестиции от 0 лева. Защо? Защото избрахме правилната аудитория, които са млади хора и то млади хора, които се бореха за каузите. Едната кауза беше да отидат ученици от СМГ в Харвард да се състезават, а другите бяха да има стая на открито в Бургаската езикова гимназия. Това, което те направиха, те се състезаваха помежду си. Имахме 3000 качени снимки и видеа. И нямаше котки, кученца, бебета и други, а всичко беше свързано с гимназиите и те почнаха да се закачат. И в случая, това, което показахте, беше закачката между двете гимназии. Едната гимназия избазика СМГ на тема математика, а СМГ върна закачката ми, всъщност толкова ще бъде студено утре, което беше закачката, че не ви трябва стая на открито. Всеки би мечтал, всеки бранд, всяка компания би мечтала да направи такова нещо. 33% от трафика беше от социални мрежи. Тоест, аз съм писал на тебе, виж, направих експеримент да напиша на човек във Facebook, знаете, приятели, които са родени в Бургас, примерно. Писах на 10 души родени в Бургас, всичките знаеха за кампанията, всички, някой им беше написал подкрепи нашата кауза. Страхотно. Ако може да се върнем на сайта, който показахме за малко и да преминем към MTEL все пак, където ти оперираш и вече твориш доста успешно.
какво се случва заедно там? Заедно с екипа. Заедно с екипа, разбира се. Този сайт? Това е тази кауза, за която ви казахме. Всъщност, младите хора обичат ли ти казват купи, направи? Не. Не. Обаче нямаш нищо против по елегантен начин да ти покажа, че се вълнувам от това какво ти харесваш, от това, че харесваш каузи, от това, че искаш да помогнеш и да промениш света около тебе или в твоя град. Това е една кауза, която направихме. Всъщност, както казах, двете гимназии се бореха за нещо, което е важно за тях. Съответно, те достигнаха до други хора, които се вълнуваха от това. Най-страхотното беше, след това направихме проучване. То потвърди, че сме достигнали до хората, до които искахме. С 0 лева инвестиция за реклама. Страхотно. Дигитален маркетинг с 0 бюджет, нали? Така е по-модерно. Има и една друга кампания, доста тя е актуална, впрочем, все още, за илюминатите. Да. Откъде тръгна тя? Ние имаме едно подготвено видео, което ще покажем на нашите зрители. Всъщност това е концепцията. Джорджано е илюминат. Може да има звук, защото то със звук е яко. Да, може лек звук да се пусне. Има звук. Защо толкова успешна? Защо толкова много споделяния, харесвания, гледания? Доста неграмотно е написано всичко. Всъщност се използва точно това, че младите хора обичат тези закачки. Обичат да скачат от тема на тема, обичат базиците. Преди бях съдружник в агенция и там също видяхме, че тази аудитория, младата аудитория обича да се закача, обича да отговаря на въпроси, след това да пише нарочно грешни отговори, странни неща. Така че това е нещо, което направи вайрал в интернета. Това, което ние направихме, всъщност използвахме тази вълна за една кампания на Loop. Ако може да пуснем и варианта на MTEL, всъщност да видим как дигиталният маркетинг е влезнал в сила. Какъв е успехът на тази кампания до момента? Това, което всъщност може да видите, мога да ви кажа, че сме стигнали органично, отново за без пари, сме стигнали до 4-5 от аудиторията на фен страницата. А знаете, че социалните мрежи всъщност правят пари. Те не искат да показват нещо, за което не са взели пари. И въпреки това, те нямат избор. Нещата, които са интересни, ги показват. Така че самия факт, че целият алгоритъм на Facebook и на YouTube е пуснал напред това клипче, показва, че то е супер интересно. Споделянията са толкова, колкото са лайковете, което също показва. Тоест, много по-рядко бихте споделили, отколкото бихте харесали нещо. Има положителни коментари, има странни коментари, но въпросът е, че хората се ангажират. Просто, че е вайрал вече. Окей. Как ще се развива вайрал и по-общо казано дигиталната комуникация в бъдеще? Аз ще ви кажа, една моя позната всъщност е член на журито в КАН. Един от арт-директорите, който участвал там на състезанието, е споделил с нея, че клиентът е дошъл и е казал, искам вайрал. Имам малко пари, искам да достигна до много хора и трябва да стане бързо. Съответно, явно им се е получило, защото това клипче има над 1 милион гледания. Така че вайрал няма как да не се развива. То се развива, защото говоря на твоето поведение, моето поведение, на хората тук и се търси, защото е друг начин да достигнеш до хората. Няма нужда да направиш един TV клип, който може да е успешен, може да не е успешен, но не може да го спреш. Няма как да не трябва да купиш определени излъчвания в телевизията, просто защото ги купуваш и не знаеш какво ще стане. А обратно можеш да реагираш и това е втората вълна, която върви реал-тайм маркетинг. Тоест, неща, които в момента се случват, това е пример, всъщност илюминатите, видеото е пример за реал-тайм маркетинг. Ще ми бъде интересно коя компания утре ще се избазика с Жанет, БНТ, затъмнението. Мисля, че разбрах, такива неща трябва да се използват. Да. Чели сме, че ги правят в Штатите, правят ги в Англия, защо да не ги правим тук и явно работят. Благодаря ти за тази информация и последно да те попитам за TEDx в Американския университет, където ти беше всъщност миналия петък, ако не се лъжа. Събота. Как се развиха нещата там и какво ново? TEDx е страхотна платформа. Тя всъщност експлоатира тази логика, че много хора гледаха това. Искаш ли ти да го видиш? Ти преди гледаше такива неща, виж ги сега. Така че TEDx е нещо, което
много уважавам. А иначе моята тема беше за геймификация. Геймификация много е... Много любима моя тема. Супер. Геймификация е да използвам игрови механизми, както всички сме геймери, обаче в неигрова ситуация. И най-голямата геймификация всъщност е образованието. Вие учите, ама защо трябва да имате тестове, срокове, семестри? Нищо общо няма. Но това е начин, който променя поведението ви. Така че геймификацията ви осигурява поведение. Възможно ли е да промени образователната система в известна степен геймификацията? Може. Или вече променя? Със сигурност може. Аз как го правя? Аз го правя... Дадох пример всъщност на аудиторията. Едно от нещата е... Всеки би препоръчал книга. Поредният преподавател, който казва тази книга е готина. Прочети я. Защо? Когато обаче преподавателят каже, давам ви money back guarantee, ако я купите, прочетете и ме убедите, което е моята цел всъщност да я прочетат, че не работи, ви давам 100% гаранция. Ще я купя обратно. Това, което им казвам всъщност е 200% ви давам. Което всъщност кара хората да познаят веднага, че са в състояние на игра. Различно е, спечелил си ги, имаш отношение към тях, и всъщност до сега имам много хора, които са купили книгата и никой, който е поискал money back. Много ти благодаря за цялата тази интересна информация. Надявам се да се срещнем много скоро. Ние продължаваме с програмата на Next TV.